Здравейте! Ще направя едно бързо клипче как се работи с VCM скенера и как да се свърже към автомобил. В този случай ние имаме един Chrysler, който е след 2015 модел. Вързали сме с USB кабел и MPV устройство към него. Автомобилът трябва да бъде в run положение. Това е точно режима, в който преди да запали двигателя. След като е заредил автомобилът, идваме в VCM скенера и натискаме Connect to Vehicle. Това е четвъртата иконка от ляво надясно. Натискаме го и програмата започва да прави връзката с автомобилът. На този етап тя ще се опита да намери какви сензори има към автомобилът и по този начин може да ги използваме, за да наблюдаваме в живо време. Тук отгоре, ако не видите модела на автомобилът, в повечето случаи е възможно, примерно ако има газов инжекцион или някакво друго CAN устройство, то да бърка системата и да не може да разпознае правилно автомобилът. Веднъж след като го е разпознал, тук в ляво ще видим базови сензори. Ако те не излизат, може да натиснем на папката с зъбно колело и тук има Load Vehicle Default. Опцията ще покаже сензорите, които са подразбиране за този даден автомобил. Ако примерно ви трябва някакъв друг сензор, който не го виждате в менюто, може да натиснете десен бутон, да добавите друг канал, като тук ще ви излезне в повечето случаи излизат абсолютно всички модули. Говориме двигател и скорости и оттам може да си извикате каквото ви трябва. Примерно тук може да си добавите скоростта на автомобилът, на колко километра е в момента и други сензори. След като, примерно, сте добавили това, което ви трябва и знаете, че ще го ползвате много време, може да използвате дискетката и да си запазите конфигурацията. Аз в случая съм си направил няколко, като ето тук, примерно, съм си добавил сензори, които знам, че ще ми трябват докато настроявам автомобил. След като съм си настроил всичките сензори, от тук натискам Start Scanning. В случая автомобилът не е запален и няма да ми покаже никакви сензори, нали, като информация ето тук. Така че след като съм натиснал Start Scanning, той започва да записва. Като след това може да натиснем на Stop и тук отдолу ще имаме откъде да си върнем назад лога, ако примерно ни трябва след време. Друго нещо, ако искаме да видим дали свети чека или защо свети, от тук може да извикаме това меню, което е Diagnostic and Information. От тук просто натискаме Read DTC и ще ни покаже активни грешки или някои, които са светили в миналото. А от този тук бутон Clear DTC може да ги изтрием. Друго нещо, което е много полезно, зеленото Power бутонче е специалното меню с функции, където за всеки автомобил са различни. Тук в този случай на Fiat Chrysler може да рестартираме горивото, може да направим адаптация за IBS модула, да променим гумите, ако са сменени и разни други, които са доста полезни опции. Евентуално, ако има някакви проблеми и не ви показва всичките канали, това, което може да направите е да натиснете тук на Help и VCM Suite Information. Това ще ви генерира един инфолог, който може да го изпратите на мен и да ви помогна в случай, че нещо не работи както трябва. И ето виждате, тук ми показва абсолютно всички лицензии и най-отдолу ще покаже към какъв автомобил е вързан. Само трябва да зареди. Така. Ето, като слезнем най-надолу, ето показва, че в момента не може да детекне диагностика протокол, защото автомобилът не е запален, както виждате. Така. Ако имате някакви въпроси, може да пишете долу в този клип. Ще се радвам да помогна с каквото мога. И ако имате въпроси за нещо друго, бих направил други клипчета с удоволствие. Така. Поздрави!